Пази се! Опаляш! Здрасти! Здрасти, Йопче! Я дай тука! Кого любиш, кичка? Мене, аде, мене! Опа-па-па-ля! Кога любиш, другарю, Народу обичам! Сама живея! Полека люлката! Сама съм готов да умра! Комшо, да идем до съвета и да поговорим като хората. Прощай, ама на тоя съпор. Защо, бе, Даска, не може и тука? Аз от народа си нямам какво да крие. Позволявам ви да се посъветвате. Айде, вижте там.
Няма как, трябва да си кажеш думата. Ще ги ударим изведнъж. Щом е така, нека знаят и вашите, че от най-високо място ни връщат Прокъра. Прокъра ни вземат! Какво е враждата между двата рода, Монтеки и Капулети, когато за Прокъра, за тая тясна като пристилка земя, се бият още от цар Фердинандово време две села, заедно с роднините? Ако мислите, че след падането на фашизъма е паднала и омразата между двете села, горчиво се лъжете. Горноглоговци разораха Прокъра, долноглоговци го засяха, горноглоговци го оженаха. Долноглоговци оградиха Прокъра с ровове и телове, по-бодливи от тия на граница. Започнаха се старите разпри по нови инстанции. Горноглоговци имаха свой човек в околийския комитет и спорът за Прокъра се реши в тяхна полза. Долноглоговци имаха свой човек в окръжния комитет. Горноглоговци имаха свой човек по-нагоре, долноглоговци имаха свой човек още по-нагоре. Ние ще се откажем от Прокъра. Затова дойдохме да се разберем. Посъветваха ни отгоре да се обединим в едно стопанство. Да турим край на тия жми. Държави се обединиха за това време, ние тук сме на 3 километра. Няма директива. Вие имате вода. Ние имаме земя. Ако обединим стопанствата, чудеса можем да извършим. Верно бе, защо не е тогава Прокъра? Да се обединим. Така ли?
Точно така. Ще ти де. Значи ние набием топана, вие да събирате парсата. Не на равни начала. Искаш да властваш на 2 села Даскале, ама няма да стане. А обединението не значи... Империализъм! Отгоре предлагат експериментално. Идете горе. Никой не ви е калесал. Свикнали сте от Фердинандово време. Ние се борихме за болница, вие я взехте отгоре. Царски подлоги, бе. Издействахме си ЖП линия. Гарата остана при вас. Искахме Райко. Кой го лапна? Ампрес фашистко. Ампрес фашистко. Къде беше участъка, а? Чакай. Ами вие защо сте спали, когато е минавала Ботевата чета, а? И сте попречили на освобождението, а? Частници! Частници! Браво! При вас живее капитализма. Имате още частници. Абе ти какво бе? За Драган Витиля ли? За тебе може да е Драган, но за целия социалистически лагер е частник. Дрънкай. Хайде. Частници! Спекуланти, джамбази! Кариеристи! Свърши ли? Да! Я си обирай крушите, че знаеш ли... Знам! Мъгни се! Другари председател. Сгрешихме. Абе ще видим. Частници сме били. Вода с бачонка ще им продавам. Те имат лозя, яка земя. На градини може да я превърнем с нашата вода. Знам. Имат винаги едно на ум. Това имат. Селянинът винаги си има едно на ум. Разцепиха атома през този век. Надвиха земното притегляне, а Вителя знаят ли какво значи да вкараш Драган Вителя в стопанството? Леля Драган е война, танкове. Искаме на някой да отвори война. Излизай, Драгане! Настъпи 12-ти час! Получихме нови трактори! Техника, бабан, техника! Това са уния, бе. Пак ни агитира. Предай се, Драгане! Социалистическо обкръжение си! Предай се, Драгане! Щеш, не щеш, пак при нас ще дойдеш! Чакай. Слушай, Драгане! Според марксизма ти си дребна буржуазия. И като такава твоето място е при пролетарията, бе, при нас! На! Тая работа е доброволна. Предай се, бе, тата. Драгане! Драгане, лягай в ковчега. Да ти
съм умрял, то си ме запогребал, ама. Дофино, ти ли си ме събудила? А, здрасти. Какво значи това? Нагледна агитация. Пусни човека. Пусни човека! Те не ме държат. Аз ги задържам. Аре, май се, бе. Айде, лека нож. Какви са тия безобразия? Трън в петата, другарю инструктор, който трябва да се извади. Трябваше. Да. Сега е късно. Що? Какво има? Пленум. Айде. Той е трън от петата, трябва да се извади. Той сам ще падне. Петелетка вече куцаме заради него. Това не е важно. А обединението? Не било важно, не било важно. Абе, ти си още млад. Де първо има да обединяваш ТКС-та, села, околи, окръзи. Аз трябва да завърша моето дело. Пълната победа на социализма на село заради един частник не мога да обявя. Стига вече! Край на витиля! Колата! Колата, амбрияш! Добре дошъл. Добре дошъл. Ще черпиш. Защо? Агроном искаше, ето ти го. Ади бе, гълъбче, от кога те чакаме, бе. Говори, ела тука, ела тука. Да, добре, председател. Я запознай. Агроном искаше, ей го на. Меладин, кривачката. Благодаря. Успех ви желая. Личен и в новата задача. За обединението. Зависи от вашите по-чести инструкции, другар Кукумич. Чакай. Какво обединение, бе? Ела с мен. Това е един нов сериозен... Какво обединение да питам? Елате, елате.
Здрасте. Абе, знаеш, че тая работа с това опитение започва да ми харесва. Та е експериментална, но перспективна. Харесваме на центъра на смени. Слушай сега, я обиколи селата и виж кого можем експериментално да амнем. Да. Ади, бегай. Другаро председател? Да. Търсят ви по телефона. И тук ли ме намери тая бюрокрация, бе? Ти чакай тук. Добре. Агрономе, ела при знаната да те видим, де! Дойде тук! Агрономе! Ама и тук се чул! Чак от София! Айде опитай от нашото грозе! Опитай! Подай! Среща сини? За теб ще го добрала. Добре. Не ме слушаш, бе, агрономче, не ме слушаш! Аз ти казвам, че село Горно Глогово е село на русалки и с тях шега не бива, ей! А ти, Горно Глогово! Слушай, дръж се за мене и не се бой! На здраве! А на здраве! Агрономче, ще знаеш, че това вино го пият само боговете на Олимпия. А ти вари по вода. Ти доколкото разбирам не си женен. И аз съм от тая категория. И как? Еми така да. Разведох се поради изоставане в развитието. Но сега съм взел твърд курс. Слушай, бе, тая за това, нали? Защо? Харесва Много ли? е хубаво, бе. Хубаво, да я купи. Да ти намеря един комплект с колана. Бягай ти казвам. Браво, бе, другар А председател. на здраве. Ще се живее при тебе. Аз Аз глупака си мислех, че ще умреш, щом излезе от София. Слушай, не ми харесва едно. Башната е намери да налети. И защо? Ами тя е дъщеря на частник. Единственият частник. Опак човек. Развалят ми репутацията. Международни делегации идват. Обединение ще става. А аз частни си държа. Само един. Един, ама частник. А ти опита ли всичко да го привлечеш? Всичко. И с добро. Кои? А трябва да се използва и тая страна от единството на противоречията. Дъргане! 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 Док! Дъргане! Венче! Ей! Венче! Ео така, бе. Пойдите. Драгане!
Било каквото било. На миналото шикалка. Я бе агрономчо, я му обясни по-нагледно коя е ситуацията, ти. Слушай, бай, Драгане. Тая слънчогледова пита се едно, че е стопанство. Всички зърна си на място, само тебе да те е клълнало в връбче. Разбрали сега? Бе, Драгане, бе, как не можа да разбереш, че да чупваш диаграмата на цяла България, бе? Как не можа да разбереш? 1% липсва. Правителството пита окръжния комитет. Окръжния околийския! А околийския? На нас дърпа ушите. Как казва, не можете вие, Драган Витиля, да убедите? Какъв човек си, бе? Имай най-после милост, Драгане. Не дай тъй. Ево тук. Пустай тази чанта. Това е горно Глогово. Това е долно Глогово. Седи ги, бе. Като ги сглобим... Ето, ще вървим по-бързо. Не може без клин, Драгане! Ти си клина в обединението. Ти си клина, Драгане, хайде, чорбата истина. Слушай, ти против властта ли, бе? Против тебе, бе. Докато си председател, няма вляза. Бъде, стана гръбнак на реакцията. Наречен не преди прецения вир. Гмурни се и ти пада кръвното. А твоето колко е? Играе според случая. Историческа необходимост. Но природата го коригира. Ага. Ударихме на Кремък. Нещо е да се обединяват, да? Добруша казва, ние сме окръжен първенец. Сами ще станем център. Раздоля вика и ние си имаме оранжери, с вас не щем. А морала? Яли сме ви по парата през фашистко, викат. Когато бяхте център на община. Вретенари! Аз ги създадох, аз ще ги унищожа. Като те гледам, на Тарас Булба ми приличаш. Да. Една съветска делегация каза също. На Чапай приличаш. Само, че мустаците малко така... Рогованци са съгласни. Чакат хората. Дума да не става. Те има 35 дола, няма да играем на прескочи кобила. Никой няма да мъкне на гърба си. По-добре си останем само село. Така ли да им кажем? Да. Агрономче, какво носи амбража? Ябълки. Хибрид носи! Експеримент носи! Талаш! Не може да се еде. И всичко на тая глава. Абе, амбраж, какво си въртиш краката ми? Я върда бери малко орей. Али бегай. Не, братле. Обединението повече не ми се харесва. Нареждането отгоре. Доброволно, а? Доброволно. Ако не искам. Аз имам друга историческа мисия. Трябва всички да кооперирам. Еврика. Какво има? По-нашему? Хитрост. Еми така е, откакто свят светува се хитруваме. Като не върви. През 50-та и с хитрост пробваха ви. Няма да влеза в те кейсетове. А сега, айде. Тръгвайте, че си лягаме. Айде. Ти, Диги, знаеш ли кой, бе? Знам.
Нали, долноглоговци искат да подпират диги водата. Ама, вие не им давате. Родостопник, вън! Няма повече срами селото! Че аз ще се оплача в партията. Аз съм партията! Чакай, бе, нали секретаря курсови? На председателя на съвета. Тия неща се командват колективно. Аз съм колективният метод! Слушай, бе, драгане, бе. Ти не разбрали, че аз съм диктатурата на пролетарията. Аз съм демократическият централизъм в този село, бе. Ти не разбрали това нещо, бе, драгане. Не. И... че си лягаме. Я си обувай гащите. Чакай, защо ти е той чук? Нали камъни ще чукам, с той съм свикнал у дома. Вземи, Драгане. Подпиши петата. На декларация. Подписвай. Барем за момичето помисли. Може при нас да му е късмет. Айде сега. Карайте където ще ми карате. Той те вразуми го, бе. Поне да бяхте заплакали, бе. Какви хора сте. Какво ми гледаш като отравен, бе, Амбреш? Айде, карай! Айде. Айде. Тогава писател, напускаме Горно Глогово. Подпиши, бе, Драшко, подпиши, бе, човек. Подпиши. Подпиши. Карайте. Я го вържи, че да ни шава. Таман да не падна. Какво се блесиш като турмак, очите му вържи? Вържете ги по-здраво да не ви гледам. Опак човек, бе. Дай газ. Да ти отвържим ли? Така по-хубаво се спи. Поне цигари да беше взимал, бе. Де да съм знал, че той и над такова голямо пътешествие ще ни отвори. Аз не съм и вечерал. Виждам, че ви е дало зора, ама
Само сух хляб ми остана. Ако иска някой да му дам. Бомба! Атентат! Гума! Кой иска хляб? Умори ме, бе, човек. Знам. Ама в тая страна има доброволно. Нали за това се въртим цяла нощ на място и за твое добро. Знам. Значи ти си гледал? Подлец. Не. Слушах часовник. Добро утро, другарю председател. Айде. Лека нощ, попе, благодаря за разходката. Ай. Хитрост. С населението хитрост не върви. Ами ако превземем крепостта отвътре? Как? С любов. Нали има дъщеря? Добре, пробвай. Класо осъзнае за една нощ тая Джулиета. Та да го питам аз тогава, Витиля, няма ли да влезе в ТКС-то? Бено! Бенче! Жив ти ме попариш тая чорбана. Наврелят се. Нали вчера се кара, че е студената, рекох днеска по-жежичка да е. Вчера съм обичал жешка, днеска студена. То не си умесвала хляб, ма? Нали вчера рече, че ти се е прияло качамак? Вчера ми се едеше качамак, днеска хляб. Драгане, тебе да не са те агитирали пак. Да не съм ти видял с този женкар, че няма да ти пусна друга вечер в къщата си. Драгане момиче, не знаеш къде ще е късмет. Айде стига, бе, глупав женски свят.
Подмигнат ли ви цъфвате? Той мамин си не иска да си прекара времето, бе, разбрали? Знам аз целта, да превземе крепостта отвътре. Ще превземе, ама... на. Той нищо не ми е говорил за стопанството. Тате, до кога ще се делим от хората? Аз извинуватка мога да стана. Че аз... бригадир не мога ли, ма? Ама дордея он е рогач. Не влизам. Бил съм частник. Капиталистически частник. А той какъв е? Социалистически частник. Що бие жегла на обединението? Що не влиза? Щото си гледа частния интерес. Ха, рогач с рогач. Агрономе, ела да си зобнеш. Ще си вземеш, а? Извинете, можете ли да ми кажете къде е агронома? Защо ви? Трябва ми. Агроном Пълнов. Инженер-мелиоратор Зафирова. Аз идвам по съоръженията за поливане. Трябва да поговоря с председателя. Ще ме придружите ли? С удоволствие. Дайте аз, моля ви. Айде. Де! Вземете. Благодаря. Много мило. Един забравен свят ми връщате. Аз съм тук съгласно постановлението, а вие? И аз съм от София. Мелиораторка в Околия. Неумъжена, както виждам. А къде сте завършили? Мюнхен. О, равнище. Айде! Хубаво, бе, ама тая работа няма да стане. Защо? Има решение. Али сега и ние четем работното дело. Виж какво, момиче. Ето тая вада сме си я направили и за моето... Тека се водата е достатъчно. Да, но водата изтича, погледнете. Колкото тече, нека си тече. Съвсем реално е да построите язовир. Хубаво, бе, и язовир ще построим, само че другата петилетка. Да, ако останете сами, но ако се обедините няколко села. Кой ти каза, че се обединяваме? А?
Милодине, двуколката на Иван Даскал ли бе? Двуколката е. Това е Хайванин пак провокатор ми праща. Да се мага, че като взема една сопа, ще ти дам да се разбереш. Аз пътувам служебно. Аз ще кажа как пътуваш. Пътувала служебно. И служебно раздаваш усмивки и планове. Ще дяволи ти вземат. Няма да стане! Ще стане. Кажи на шефа си, че ще стане. И без него ще стане. Ей, чакай! Плановете! Не трябваше да гониш момичето. Ти ли е повика, бе, Жанкар са Жанкар? Май ти мръдна под ладичката. Трябваше да огледат мястото. Кой ти даде право? Това обединение е пробна работа, разбрали? Ами, да пробваме и ние. Една пробвала и родила. Абе, не разбрали, и мен и теб и съвет могат всичко да лапнат. Къде ще намериш такава юговина? Какъв ще бъдеш утре? В обединението. Оставил съм ти тука самостоятелно, цяло стопанство да въртиш. За ръководен кадър те култивирам. Ясно ли сега какво трябва да правиш? Чак сега ми стана ясно. Как сега ми стана ясно? Аре, бе! Амбре, ще ме обръсиш ли, какво? Сапони съм, тогава председател. Реших тогава председател. Ще действам. Как ще действаш? Ще се подалкаме. И нищо няма да правим. Точно така. Нищо няма да правим. Ние нищо няма да правим, а ще ги оставим и те да правят. А като правят, ще сбъркат. А като сбъркат, ще се натресат. Слушай! Амбряш! Пазете се, че жилят. Разбрах, че ще изчакваме. До кога? Докато питите се налеят смет. Виж, момиче, тая работа е взаимна. Трябва две страни, като в любовта. Аз вече 2 пъти правех метани пред попето и моята съвест си е чиста. И 2 пъти раздухахте старата вражда. Ма ти какво, насила ли? Взаимност на сила бива ли? Ела да ни опиташ ме да. Ох! Аз ти казах, че жилят. Жилят! И аз ще жиля. Да знаете. Това момиче ще докара беда. Ами, най-много да строши 2-3 джама. Тая завир няма да построи. Само на попето, дето ще напълни кошницата. Попето си има дамар. Я да си вземем Прокора, да побеснее. Па побеснее ли? Удариха ли? Ожилиха. Да хванем деца, както в приказките, всеки своя път. Искаш в очите да ти го кажа? Да. Ти си способен, но наплашен. Къде си тръгнал, бе? Ей ти, другар, уменно колеблив. Хай, трошете си главите. Ди! Борбата ви е безнадежна. С тия хора трябва хитро. Помислете. Попето. Попето живее с една идея. Пълна колективизация. Повече той нищо не иска, пък и не може да направи. Иван Даскал е Даскал. А иска да оглави обединението. Но... Момент, не ме прекъсвайте. Инструкторката Дафина Комицка е ръждясала. С кого ще строиш своя язовир, мила? Откровен сте. Да. Своите среди, да. А пред попето? Пред попето хитрувам. Трябва да се приспособявам. Кои? Ние. Аз, ти, интелигенцията.
ако не искаме победоносното спираловидно движение напред да ни изхвърли. Вие сте теоретик. Преподаваха ни диалектика в университета. Всички наши предшественици от Хитър Петър до Байган имаха този недостатък, че не се издигнаха до уровена на теорията. А Попето към кои причислявате? Попето. Попето е личност. Погледнете наоколо. Попето не се приспособява към социализма, а приспособява социализма към себе си. И вие вървите след него. До пълна победа. Цинично. Да, но практично. Като гъбите. Където гният, там и растем. Жалко, че в околийския комитет другарката Дафина Комицка е създала такова високо мнение за вас. Там сред блясъците на многохилядния град, сред това море от хора, аз се чувствах сам. И винаги съм мечтал за едно такова здраво, чисто сърце. Кой знае каква капелана си имаш? С какво заслужих това недоверие? Аз презрях комфорта на столичния град и дойдох тук сред народа. Да пия направо от извора на живота. И ако ме обикнат, да свия свое гнездо. Нашето гнездо е празно. Ами да не си като щъркелите прелетна птица. Вено венче, венче недовито. Аз и подарък ти донесах. Я. Доке. Доке, ма. Музика, бедрашко. За нашите. Нека си свиря, така ме унася. Иди кажи на дъщеря си да изпари тия ручелама. Трашка бе. И ние сме били млади.
ви се напукат джуките, бе! Идете да пиете чертнята на той, дет ви е пратил! С музика ще го превземем. На изкуството няма да издържи. Всяка вечер музика, докато капне. Каква си ми ябълка червена превъзходна кичка, иде ми да те схрускам. Хайде, де! На всички момичета все това разправяш. Хайде, вземи и стига си брал с комина. Аз обичам ябълките вечер, вкъщи, обелени, измити и шиите с хубави герданчета. Здравейте! Другарите са страшно доволни от тебе и това ме стига. Дързай. Прощавай страшно бързо. Трогвате ме с вашата грижа за човека, другарко Комицка. Какъв столичен функционер става от вас? Наричайте ме просто Дафина. Както всички в района. И както се пее в песента: Дафино вино червено, Дафино вино червено. Довиждане. Лягай си, бедрашко. Тия пак няма да не оставят да спим, ама аз ще ги вардя. Може да им е дошъл ума в главата. А? Ох, Петргане! Давай да им покажем кои са витилите. Къде, Петргане? Тръгвай! Венке! Елай! Тръм, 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 тръм,
Какво има? Кой ви разреши тая демонстрация? Рекохме да бяхте поспрели тая музика, че не може да се спи. Я повтори още веднъж. До гуша ни дойде вече. От утре вън от кариерата! Тя па една кариера. Като не спим, не можем да си фаним нормата. Ей, чуваш ли го бе, бряж? Не мога да си фани нормата. Като не можеш си фаниш нормата, от утре вън от краварника! Тогава цялото село изгони. Ама вие против линията ли сте, бе? Още утре свикам събрание. И ти, вън ще бъдете изхвърлени! Да ви питам аз вас, кой ви дава право да излизате нощем масово без разрешение? Дръж, абе то събранието стана. Ами я да се разберем, ние за един драган ли ще проваляме големите неща? Ти не ме младине! Ти не ме замести кому е водиш тая буна! Кажи, какво си намислил? Ами, разгели сме се събрали. Да обсъдим, да гласуваме. Добре! Аз от него си не се страхувам. Линията ми е права. Я бе, инаци! Вдигнете ръка в знак на съгласие. За какво? За моята линия. Който е
За линията на другаря председател, нека вдигне ръка. Кой е против? Аз. Чакай, бе, Драгане. Ти не си кооператор. Влизам! Падне ли попито, влизам! Чакайте, бе, хора, тая работа нощем не става. Прокара! Долноглоговци ни взеха Прокара! Ние тук се буним, а те ни вземаха Прокара! Хей! Фана се, даскала! Издади се! Разбра народа кой е против обединението! Карай в София! Примарин! Добър ден. Добър ден. Добър ден, добре дошъл. Заповядай. По-добре да отидем оттатък. Марин го няма. Трети ден заседават вече. Нищо не казва. Прощавай много. Учителката на детето е там. Разполагай се и чакай. Thank you.
Много сме се натоварили. От теб ме взето, от мен виното, ама Марин няма. Опусна ми влака, даскале! Опусна ми го. Попе, помагай, бе! Не мога. Ами Марин? С Марин нещо става, ти не се бой. Аз ще те оженя, аз ще те разведа. Ади, бегай. Сега, вие сте интелигентни хора и аз няма като поп-цач ще ви подлагам на изповед. Но все пак като длъжностно лице трябва да направя една проверка. Каква проверка? Първо, А да кажи на младите две думи и край. значи по закона. Не да? Добре. Венче, ти съгласна ли си, ма? Съгласна съм. А ти, бе? Е така, бе. Звуково трябва, бе. Ага. Щом сте изпили вече ракията, трябва да подпишете. Не сме. А? Мен ме викат Венка Вителчето. Тъй ли? Подписвай. Подпиши, бе. Подпиши. Айде подпиши, бе. Свърши се, подписвай. Дайте му водичка, ще му приуше. Подпиши, че стана ви за срам, бе. Подпиши, бе. Подпиши. Подпиши. Подпиши, подпиши. Айде. Аз няма да подпиша. Вие? Не. Другарко Зафирова, може би вие ще подпишете. Аз? Не. Кички? Анки, той ми се обяснява, ама аз на тази циркаджи не му вярвам. Стоянки?
Никой ли не го иска? На мен тогава за какво ми? Охо! А, така, бе, Драшко! Карай в стопанството! Карай! Ела си, Венке. Нашето театро свърши. Другари! Падна последната крепост на капитализма на село! Ура! Ура! Къде бе? Натам! Насам! Натам! Ама чува пък човек, бе. На! През 9 села в 10-то ще стана кооператор, дето има управия! Ама тука не! Дружна песен днес да екне, песен, песен на труда. На сърца ни да олекне, да живей, живей труда. Обединение! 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 Добре дошъл, Марине! Здравейте! Здрасти, добре дошъл. Здравей, Дафино! Изпращат ме. Предлагат ме за председател на Обединеното стопанство. Ето ми пълномощията. Дигай! Ура! Ура, бе, другаро председател! Честито, другаро нов председател! Хайде. Опак, човек, За пръв път в живота си се връщам. Айде. Айде да хващаме браздата. Народ. Кръшка, пъшка и хване браздата. Хване ли я, напускане няма.
Разцепихме атома през този век, надвихме земното притегляне и вителите, а в себе си